Диого Виана, топката обаче от Бьорн Марсиосен, ще има изстрел на Йонсен, не в последния момент е промира решението си, подаване към Диого Виана и това е гол, Литекс побежда след група. Ето е цялата атака, паса на Кристиан Малинов, грешка тук в защитата на Славия, на Мартин Дечев и до някъде на Стефан Велков, покрите беше и за старата. В момента, в който останаха двама от Литекс срещу Мартин Дечев, вече опасността бе на лице. И на празна врата Диого Виана нямаше как да сгреши. Ето че решението на Лоренцо Региканф да пусне като титуляр португалското крило. Тук е корнер. Диого Виана центрира сета. Късто изпълнение. Грешка на Марио Кирев. И от съвсем близо. Видяхме как центрира Диого Виана след късото и разиграване при корнера. Марио Кирев тотално сбърка. Сега Сприля. Загуби равновесие Крачунов и все още Сприля. Това ще бъде удар към вратата на Манила Сприля с това, че Пламен Крачунов се подхлъзна. Загуби равновесие. То същото обаче стана и с колумбийца. Виждате мига, в който на този крак, който трябваше да му служи за опора, именно десния под Дяков. Арсенио Нунеш. Шут на Арсенио Нунеш и това е града. Изобщо от Славия при изнасянето на топката бе поставено в затруднено положение, така или иначе Дяков, тъй като тогава, когато получи и Арсенио Нунеш и Кристиан Малинов, буквално бяха по петите му. Успя да владее топката Арсенио, да се обърне и да нанесе изстрел с десния страни от нея. Това няма да попречи на Караченаков да потърси гола. И той го направи, само че стреля високо над вратата. По подобие пръв поглед на Стрили към Диого Виана, докато той не бе пресечен обаче от Стефан Велков. Той загуби срещу Бьорн Марсиосен. Сега ще се опита да си върне топката. Не успява да го направи центриране. Може би 2 на 0 за Литекс. Какъв шанс. Бяха обаче домакините да се възползват от това, че тук Стефан Велков нямаше с кого да комбинира. Опита да играе сам. Също Бьорн Марсиосен може би очакваше да има отсъдено нарушение. Не можем да говорим за засара. Арсенио Нунес се размина стопката, но това не бе направено от Кристиан Малинов, който я изпрати във вратата на Марио Кирев. Но успя да му пречи и Мартин Дечев, а така Литекс Славия вече 2 на 0. Ще има шут на Данила Сприля. Видимо в игра Георги Минчев, а той беше титуляр в предишните два двубоя на Литекс. Друг национален отбор предвиден са... Виана. Подаване към Бьорн Марсиосен и това автогол. 3 на... Казвам, не съм убеден и с каква скорост разполага този нападател. Ето още в наше положението. Центрирането към Бьорн Марсиосен. Мартин Дечев опита да изчисти. Дали обаче нямаше тук рикошет в тялото на Йонсен. Да, точно така. Това ще бъде гол на Бьорн Марсиосен. Така че на негова сметка го записваме. Асистенцията е от Диого Виана. Има и още нещо към което ми се струва, че трябва. Възможно за Кристиан Малинов, дали това ще бъде 4. Влизаното втора позиция на Стрекофов. Това може да бъде 4-0 пропуск на Кирил Десподов след доброто подаване на Страхил Попов. Бе нетърпелив. Тук младият нападател на Литекс да отправи изстрела. Топката сякаш ще дойде и неудобно за него. Хвана го в крачка, имаше възможност тук, разбира се, да направи едно допълнително докосване, овладявайки топката Кирил Десподов. Емил Стоев е хубаво се завъртя, Стоев преди да комбинира с Петър Атанасов и тук важна намеса на Елтон, който отби рамките на два кръга. Славия сякаш пак ще се върне към не чак толкова добрите изяви в нападение. Матьо Мансе тук докосне топката. Гаранция има засада, вижда се съвсем ясно това. Караченаков тук щеше да отбележи гол, ако Матьо Мансе не бе постегнал. Не се усети обаче френският напад. За Данила Сприля е подаването. Сприля преодолява Марио Кирев и това ще бъде 4 на 0. Литекс Славия вече 4 на 0 в 90-та минута. Данила Сприля е точен. Поредното подаване от дълбочина го намери на позиция, от която той нямаше как да сбърка, особено веднъж след като вече бе свалил топката в краката си, бе преодолял Марио Кирев. Гол номер 6 за Данила Сприля през настоящия сезон. Не добавете към това и 3 асистенции. Ето колко полезен е колумбиецът. Вече е само на едно попадение от Клаудио Кешеро. Начина по който се измъкна от Диего Ферересо и търкува на топката в мрежата зад Марио Кирев. Общо взето подобен бе и първият гол за Литекс. Пак с подобен пас. Тогава пък Бьорн Марсиосен успя да поведе топката и да поднесе на празна врата на Диого Виана. В
2 минути е продължението, което е приготвил Таско.